пак ги попита: кого търсите? А те рекоха: Исуса Назарянина. Исус отговори: казах ви, че съм аз. И тъй, ако ме търсите, оставете тези да си отидат, за да се изпълни думата, казана от него. От тези, които си ми дал, не изгубих ни един. А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Малх. Тогава Исус каза на Петър: сложи ножа в ножницата, чашата, която ми даде Отец, да не я ли пия? И тъй дружината, хилядникът и юдейските служители хванаха Исуса и го вързаха. И заведоха го първо при Анна, защото той беше тъст на Каяфа, който беше първосвещеник през тази година. А Каяфа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за людите. И след Исуса вървяха Симон Петър и един друг ученик. И този ученик, както беше познат на първосвещеника, влезе с Исуса в двора на първосвещеника, а Петър стоеше вън до вратата. И тъй другият ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе, да каза на вратарката и въведе Петър. И слугинята вратарка казва на Петър: и ти ли си от учениците на този човек? Той казва: не съм. А слугите и служителите бяха наклали жарава, защото беше студено, и стояха да се грееха, а и Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Исуса за учениците му и за учението му. Исус му отговори: аз говорих явно на света. Винаги получавах в синагогите и в храма, където всички юдеи се събират, и нищо не съм говорил скришно. Защо питаш мене? Питай онези, които са ме слушали, какво съм им говорил. Ето, те знаят какво съм казвал. Когато каза това, един от служителите, който стоеше наблизо, удари пресница на Исуса и рече: така ли отговаряш на първосвещеника?